реално имаше какво се случва. Аз ако знаех, че Милко Дал ще дойде, ще я било за да Двойка, една двойка същата. Служи си турбо, за да се видиш вика в кола. Компресора е трудно, и слагането е трудно и с турбина по-вари. С турбина по-върви, да. Той каза, че верше с турбо, просто не може да се представи.